пеем ли? Много ясно, че ще пеем. Господи. Коя песен искам да изпеем? Която че... Не знам. Не, ти и аз трябва да пеем заедно. Някоя чалга, дето знаеш, примерно. Аз която знам, че аз всичките ги знам. А така, обезопаси се, че идва кръгло. На него ще излезем на първия изход. Так, коя песен казахме, ще слушаме? Хубава съм била, но те хванах с друга. Аз не знам. Аз никой не знам. Ма ти ги знаеш. Коя искаш ти, коя ще? Айде на Галина последния. Аз ще си пусна. Не, аз ще си пусна текста, така или иначе. Дай тази оставя, аз нямам проблем. Че не се замина. Изхвърляте го тука, не буклука, за него да ми пука, не ми пука, на вратата ми да чука, да се чука, няма кой да му отвори. Изхвърляте го тука, не буклука, за него да ми пука, не ми пука. Добре. Трябваше да ти пусна музика, така ли? Ами май да. Кой да му отвори. Ти не си за мен, ти си минало. Всичко между нас е истинало. Баче, къде си ли ще ги? Аз се знам. И повтарям си, че... Що не минаха на това? Много се притесних, че скарам много бързо. Аха, притесни се, много си притеснителна Мия. Ето беше 39 към. Добре. Защо ме гледаш така? Да си сменим ли местата? Скоро моята ръка. Ти знаеш по-добре. Не мога да те деля от жените. Изхвърляте го от тука, не буклука, за него да ми пука, не ми пука, на вратата ми да чука. не се чука, Няма кой да му отвори. Изхвърляте го от тука, на буклука, За него да ми пука. не ми пука. Надясно ли? Казва ли съм надясно, чу? Защото не правиш така. Не пей към това. Добре. Добре. Така може. Ето така дай напред. Ето така пълен ляв и напред. Намали съединител, спирачка, пълен ляв и напред. Да направим обратен. Да се върнем на пътя. Няма да можем да минем, няма да можем да минем. Добре. Усече го. И сега не можеш със същия Мия мисли. Да, не може. Минало, душите ми дадем заключена. Никога не ти е стигал да си с една единствена. Още малко, още малко, още. Аз те питам още. То е запис. Голям запис. То ли си има? Кой е този запис? Да. Не мисли за него изобщо. Надясно и след това наляво веднага. Истината е, че на предното кръгово се чудих как да подходя към ситуацията, раз-два ти обясня, че трябваше да минем на втора преди кръговото, пък ти беше на трета. И да мисля за това, пропуснах да ти кажа Иско. Този път няма да пропусна да ти го кажа. Преди кръговото не забравя, че е нормално да сме минали на долна предавка. На кой изход? Първи. Аха, да, добре, супер избор на лента. Въпреки че тя тук е много инкогнито тази лента. Да, аз малко се забърках. Да имам 100 живота. Колко ограничението тук ми е? 70. Да, защото на изпита всеки път. Да, добре, ама просто. Ако на изпита излезеш на околовръстното, няма да караш нормална скорост. Да, то аз ставам опасна като карабал. Бил с друга. Да имах 100 живота. Да си върви си. Ми е люби. Дай ръката си, аз да ти познавам. С очките по мен да те запознавам. Ти направо си го просиш. Ти. Ядове ми носи. Много си добър. Уникален, Няма като теб. феноменален. Давам, брат, я ли? Добре, брат, давай. Наляво ще завиваме.
очевидня. Човек, аз не мога да мина. Не мога да мина. Хареса ли си някой, след който ще мине, ще мине след него просто. Айде? Айко скема. Но той те е послал, човек, какво получи да направите? Да, я ще се сваля ключа. Спритка се. Спри. Спра. Виж, всичко е става по-хубаво, като има музика. Обаче наистина няма. Ще те наредя ли? Аз ти казах някакви пъти днес. Ти си мислиш, че ще шурувам. Преди в 22 и 22 мечтаех за теб. Ето връщам се, набирам номера ми. Дрехите ми, така заспивах преди. А сега не плача, а сега не плача за теб, а сега не помня, че бях луда по теб. Такива телепортации от едната Без лента в мигач. другата, без мигач. Ако обичаш, госпожа. Добре, погледна в огледалото, това го видях. Ама все пак, нали? Наляво завиваме. Наляво. Наляво, да. Никога цвете не ми подари. С мене танцува един път дори. Беше глупо за тебе да си нежен с мене. Къде беше ти? Никога нямаше време за мен. Някъде другаде, не и до мен. Просто те нямаше тук. Къде беше ти? Танца ми с теб, танцувах сама. Гледаш ли ме как танцувам Чувам сега, само че вече с друг. Такъв си неблагодарен човек. Безразлично ти беше. Вече друг си така ми. Но с мен не можа ли? Къде беше ти? Никога нямаше време за мен. Някъде другаде, не и до мен. Просто те нямаше тук. Ето тук така леко в дясно, върху тротуара, пускаме си тротуара. мигача, да, естествено, пускаме си мигача, намаляме съединител, спирачка, намаляме, не разпираме, да намалим, пускахме. Ай, И така. още напред, как Още? така? Ми напред и ляв сега, напред и ляв. Аха. Да, добре, спираме. Добре, пускаме аварийните. да. Благодаря ти за днешното ти каране. Ние ще те приберем. Стой на тази седалка, докато не дойде Валери и Добре. пей. И да пея. Ако искаш, пей. Искаш ли плод? Аз къде си купя цигари, защото нямам, а тук няма магазин. Тук няма ни. Да. А плод искаш ли? Не, благодаря ти.